Методът на малките стъпки. Големите промени често изглеждат плашещи и непостижими. Методът на малките стъпки предлага друг подход – постепенно, последователно движение напред, което води до устойчиви резултати. Малките действия всеки ден се натрупват и създават трайни навици, които в крайна сметка оформят живота ни. Същността на метода на малките стъпки. Методът на малките стъпки се базира на идеята, че дори най-големите цели могат да бъдат постигнати чрез серия от малки, конкретни действия. Когато разделим целта на управляеми задачи, тя вече не изглежда непостижима, а конкретна и реалистична. Това ни дава яснота какво трябва да направим всеки ден и улеснява постоянството. Фокус върху ежедневните задачи. Вместо да се концентрираме върху крайната голяма промяна, методът ни учи да се фокусираме върху ежедневните управляеми задачи. Всеки ден изпълняваме малки стъпки, които ни приближават към целта. Например, ако целта е да се науча да тичам 10 км, първата малка стъпка може да бъде да тичам 10 минути всеки ден, след което постепенно увеличаваме времето и дистанцията. Принципът на една малка крачка всеки ден, редовното изпълнение на малки стъпки води до значителен дългосрочен ефект. Малките действия, които правим всеки ден, се натрупват и създават устойчив напредък. В резултат, когато погледнем назад след месеци или години, ще видим, че голямата цел вече е постижима и реална, благодарение на постоянството и малките усилия, положени ежедневно. Методът на малките стъпки ни учи, че големите промени започват с малки действия. Последователността и ежедневната работа върху управляеми задачи превръщат амбициозните цели в реални постижения и изграждат устойчиви навици за успех. Защо малките стъпки работят? Големите цели често могат да изглеждат непостижими и да предизвикват тревога или страх от провал. Когато ги разделим на малки, управляеми стъпки, усещането за тежест намалява. Малките стъпки правят целта по-достъпна и ни позволяват да действаме спокойно, без да се страхуваме от невъзможността да постигнем всичко наведнъж. Увеличаване на мотивацията чрез малки успехи. Всяка изпълнена малка стъпка ни дава усещане за постижение. Тези малки успехи ни мотивират да продължаваме напред и ни помагат да поддържаме постоянство. Когато виждаме резултатите от усилията си, дори и минимални, мотивацията се засилва и работим с повече ентусиазъм към следващата стъпка – постепенно изграждане на увереност и самодисциплина. Чрез малките стъпки ние изграждаме увереност в способностите си и развиваме самодисциплина. Постоянството при ежедневните действия създава навик, който укрепва волята и ни подготвя за по-големи предизвикателства. С времето, това постепенно натрупване на малки успехи води до значителен напредък и реални постижения. Примери за прилагане на метода на малките стъпки – научаване на нов език. Когато се опитваме да научим нов език, често се чувстваме претоварени от количеството думи и граматика, които трябва да усвоим. Вместо да се стремим да научим всичко наведнъж, можем да прилагаме метода на малките стъпки. Например, да учим по 10 нови думи на ден. Постепенно този подход изгражда стабилни знания и прави ученето по-лесно и по-мотивиращо. Физическа активност. За да поддържаме редовна физическа активност, не е необходимо веднага да отделяме часове в залата. Достатъчно е да започнем с 5 до 10 минути упражнения всеки ден, сутрешно разтягане, кратка разходка или няколко прости упражнения у дома. Малките ежедневни усилия се натрупват с времето, подобряват здравето и създават навик за редовни тренировки. Финансови цели. Постигането на финансови цели също може да се улесни чрез малки стъпки. Например, вместо да се стремим да спестим голяма сума наведнъж, можем да отделяме малки количества всеки ден или всяка седмица. Тези малки вноски се натрупват във времето и водят до значителни резултати, като същевременно изграждат дисциплина и финансово самосъзнание. Малките стъпки и изграждането на навици. Методът на малките стъпки е ключов за изграждането на стабилни и дълготрайни навици. Постоянното изпълнение на малки действия, ден след ден, постепенно ги автоматизира,
превръщайки ги в част от ежедневието ни. Така дори най-големите промени започват да се случват естествено и без усилие. Съвет за започване на нов навик. Най-успешният начин да започнем нов навик е да стартираме с неговата най-лесна и минимална версия. След като навикът стане естествен и част от рутината ни, можем постепенно да го увеличаваме и усъвършенстваме. Този подход предотвратява прегаряне и намалява усещането за тежест, което често води до отказ. Пример. Ако целта е да започнем да медитираме, не е нужно отначало да отделяме 3-10 минути. Можем да започнем с 2 до 5 минути на ден. Постепенно, с натрупването на малките усилия, времето за медитация може да се увеличава, а практиката ще се превърне в устойчив навик. Преодоляване на перфекционизма и страха от провал. Перфекционизмът и страхът от провал често ни блокират и ни пречат да започнем или да продължим дадена задача. Когато разделяме големите цели на малки стъпки, страхът намалява и задачата става управляема. Малките, постепенни действия ни позволяват да се движим напред без прекомерен стрес и чувство на претоварване. Действието е по-важно от перфектния резултат. Перфекционизмът често ни кара да отлагаме или да спираме, докато нещата са идеални. Методът на малките стъпки учи, че започването и действието са по-важни от постигането на съвършенство от първия опит. Важното е да се движим напред, да учим от грешките и да подобряваме резултата постепенно. Пример. Ако имаме проект, вместо да чакаме идеалния момент или да се стремим към перфектна реализация, можем да започнем с чернова или прототип. Дори несъвършеният първи вариант да не е финалният продукт, той е първата стъпка към успеха и ни дава ясна отправна точка за подобрения. Награди и проследяване на напредъка, всяка стъпка към целта, колкото и малка да е, заслужава признание. Празнуването на малките успехи ни дава усещане за постижение и ни мотивира да продължаваме напред. Това укрепва увереността ни и ни показва, че усилията ни дават резултат. Водене на дневник или чеклист. Един от най-ефективните начини за проследяване на напредъка е чрез дневник или чеклист за ежедневни действия. Това ни позволява да виждаме колко сме напреднали, кои задачи сме изпълнили и къде можем да се подобрим. Визуалният напредък също стимулира удовлетворение и вдъхновение за следващите стъпки. Наградата поддържа мотивацията. Свързването на постиженията с малки награди увеличава мотивацията и ангажираността. Наградата може да бъде кратка почивка, любим десерт, разходка или време за хоби. Всичко, което ни носи радост. Това създава положителна връзка между усилието и удовлетворението, укрепвайки навика да действаме последователно. Наградите и проследяването на напредъка показват, че успехът не се случва внезапно. Малките победи и ежедневното проследяване изграждат мотивация, увереност и устойчиво постоянство по пътя към големите цели. Методът на малките стъпки показва, че устойчивите промени не се случват за една нощ. Ключът е в постоянството, търпението и малките ежедневни усилия. Всеки ден, всяка малка крачка приближава към голямата цел и в крайна сметка оформя живота, който желаем.